Здравейте, мили мои, наши, ваши чужди момичета и момчета. Ако ви звуча особено, това е защото съм болничка и съм една такава басова, стерео, моно, всякаква. Предизвикам себе си в това състояние да ви говоря за увереността. Именно в това състояние да ви говоря за увереността. Моя близка беше дала заявка преди месец да запиша видео на тема неувереност. На пръв поглед, ако погледнем арогантно на нещата, на пръв поглед само махаш частичката не и ставаш уверен. Отричаш своята неспособност да бъдеш уверен, като махаш нето и ставаш уверен. Това е както популярната картинка в интернет, която битува от доста години. I can't. Не мога. Изрязваме апострофа и тито и става аз мога. I can. Така и с неувереността. Махаме нето и ставаме уверени. Простичко наистина, но много сложно като трансформационен път, като осъзнаване, като практика и като реализация. Темата не ми е чужда от ранно детство, поради това, че в много насоки аз съм била неуверено и притеснително дете. Все още определям себе си като не особено уверена и много притеснителна. А с годините свикнах да живея с червенината на бузите, но дълго време, особено в ученическите ми години, това моето изчервяване е било атракция и повод за смях, до някъде и за притеснение на околните. Какво се случва с мен, защото аз се изчервявах толкова много, че хора, които не ме познаваха, смятаха, че съм болна, че ми има нещо и тръгваха да ми оказват помощ. Въпреки, че аз не съм от най-белите хора. Представете си какво би било, ако нямах 2-3 бани по рождение. Може би имам повече. Така, неувереността не може да бъде във всички области на нашия живот. Не можем да бъдем неуверени във всички области на нашия живот. Обикновено ни етикират или ние етикираме себе си като неуверени, когато имаме определени, според нас или според другите, проблеми, свързани с комуникацията и с заявяването ни в социума. Ако сме неуверени в много отношения, във всяко едно отношение, то тогава клиничната картина води до анормални психични състояния. Нормално е, макар и не винаги да обслужва нашия успех в социума, нормално е в определени области ние да не сме напълно уверени. Въпросът е доколко това ни тързае, доколко това ни пречи, доколко това не ни помага да изявим себе си и потенциала в себе си. Основният лек за това да спрете да се притеснявате и да сте в съгласие със своята неувереност е вие да не се интересувате как изглеждате в очите на другите, а да се интересувате от това каква полза имате от общуването с вас. Какво донасяте вие в социума, в контактите си, какво донасяте вие в професията си, в семейството си, във всички свои взаимоотношения, включително и в отношението към себе си.
Когато се концентрирате върху това, какво давате, вие няма да се вълнувате толкова от това, как изглеждате в очите на другите. Когато станах адвокат, аз бях много млада и продължавах да се изчервявам, както се изчервявах и в ученическите години. Бузите ми пареха и въпреки че аз никак не обичам да се гримирам, помня, че първите години ходих с някаква пудра с фондютен на дела, за да не си личи колко се изчервявам. Но с времето аз разбрах, че това е моя специфика, не само на нервната ми система, но това е свързано и с това, че моята кожа е много тънка, реагира много бързо на честна кожа, много бързо реагира на смени на температурата, ако съм влязла от студено на топло, ако навън е зима, съдебната зала, климатика работи на макс. Аз пламвам, дори да нямам дело. И така, аз свикнах с това бузите ми да парят и да се изчервявам пред другите, да се изчервявам в кантората, да се изчервявам в съда, да се изчервявам навсякъде. Но за мен беше по-важно какво донасям в общуването си с другите. За мен беше важно какво съм написала по делото си и какво съм казала в съдебно заседание, а не как изглеждам на съдията или на клиента си. И така, моята привидна проява на неувереност, свързана с изчервяването ми, не беше проблем в моята работа. Свикнах да бъде така. Мисля си, че приемането на себе си, познаването на себе си, такъв какъвто си, виждането на себе си отвътре, а не отвън през очите на околния свят, е основата за изграждане на едно здраво отношение със себе си, една добра връзка със себе си, едно приятелство със себе си. И си мисля, че трябва да започнем от там. Кой съм аз и какъв съм аз отвътре навън, а не от външния свят към мен. Много често хората, които определят себе си като неуверени, се гледат през очите на другите. Често се гледат през очите на строгия родител, който са имали. И те искат да постигнат едно одобрение от външния свят. Стремейки се към това одобрение, те имат нагаждащо се към околния свят поведение, което ги прави нестабилни и съвсем нормално да бъдат неуверени. Ето защо моят съвет към всички хора, които чувстват себе си неуверени, е да направят една равносметка, кои са те, кои са силните им страни, кои са и слабите им страни, и да станат най-добрия приятел на себе си, а не най-големия си съдник. От една възраст натам ние сме отговорни за това как добруваме, как живеем, какво е нашето физическо и нашето емоционално здраве. Вече не можем да обвиняваме родителите си. Нормално е повечето травми и повечето проблеми да са тръгнали наистина от детството ни. Но не е нормално да обвиняваме в зряла възраст семейството си за това, че сме неуверени.
Или за това, че нямаме нужното образование. Нужното ни образование. Или някакъв просперитет. Това са могли родителите ни. Това са направили за нас. Моите родители, въпреки че смятам, че са интелигентни хора, моите родители от много ранна възраст не са ми разрешавали да изразявам мнението си. И не са искали да разговарят с мен по всякакви въпроси. Че бяха заети, много заети и доста изнервени и двамата. И всеки път, когато задавах въпроси, аз задавах много въпроси, ми се отговаряше, че когато пораснеш, ще разбереш. А когато изразявах мнение, ми казваха, още си много малка, като пораснеш, ще можеш да казваш така. Ще говориш на твоите деца така. И аз не можех да изказвам никакви свои мнения и впечатления за света. Също така не можех да задаваме никакви въпроси. Затова от много мъничка чета изключително много, за да намирам отговорите, защото нямаше кой да ми отговаря. В никакъв случай не искам да ви кажа, че не съм била дете, с което не са се занимавали. Занимавали се и то много. Гледана съм в много отношения като писана на яйце. Баща ми много учил с мен по история и по география. Тренирал е с мен на стадиона и ми е обръщано голямо внимание. Но с мен никога не се дискутираше и не ми се разрешаваше да изразявам мнение по каквито и да е въпроси. Най-вероятно да им е по-лесно. И да не се натоварват в тази комуникацията. Така аз почнах да чета книги за възрастни от много малка. 9-10 годишна в Либия вече бях изчела всички книги, които нашите си бяха взели от България. 2 куфара с книги. Също и книги от техни приятели. Западноевропейска, руска, класическа, всичко, което ми беше достъпно, се изчете. От Сенкевич до Толстой. И аз имах много въпроси и много знания. Но никой не искаше да разговаря с мен. Нашите бяха много изморени. А баща ми работеше до късно под парещото слънце на африканския град. И нямаше време да си говори с мен. И ми казваше, че ще разбера като порасна. А понеже аз много исках по някакъв начин да получа от тях като авторитет и утвърждение, че това, което аз мисля по определени въпроси, обикновено исторически свързани с устройство на Вселената, исках да получа от тях като авторитет и потвърждение, че това, което мисля е правилно. Аз реших да не им казвам, че аз мисля това или онова по определен въпрос, да не им задавам въпроси, защото ще ми кажат, че като порасна ще разбера, а да им казвам, че Евгения, моята приятелка от българския камбус, камбус с бу, защото в Либия няма п, в либийския няма п и казваха камбо или камбус, не кампус. Та от нашото камбо имаше едно момиченце, горе-долу на моите години, казваше се Евгения, и си играехме с нея. Никога не сме си говорили за книги, за нещо подобно, защото тя не четеше книги по него време. Но аз използвах нейното име и когато имах да питам нещо нашите, им казвах: татко, Евгения каза така по този въпрос, вярно ли? И той се замисля и казва: да, точно така е. След 1-2 дена: майко, Евгения каза това и това. Това вярно ли? Тя: да, точно така е. После пак на татко: татко, Евгения каза така и така, вярно ли? Да, точно така. И в един момент изградих от моите родители, баща ми, майка ми, такова впечатление за Евгения, че тя е толкова умна и знае толкова много неща, че всеки път, когато аз не исках да ходя да играя с Евгения на кукли, защото ми беше скучно, те ме пращаха при нея или я викаха в нас, защото
това момиче знаело толкова много неща, било толкова много умно и аз трябвало да общувам с нея. До ден днешен моите родители не знаят това. Баща ми почина 2014 година, майка е деметна с напреднала форма на Алцхаймер. Те никой няма да разберат, че Евгения съм била аз. Но аз получих утвърждение на това, че утвърждение, че мисленето ми е правилно. И аз не им се обидих. Аз разбрах, че аз, Евгения, съм едно много умно момиче. И с мене трябва да играят. С мене трябва да се събират. И така, шегата на страна, но аз съм от поколението хора, които са отгледани, без да е модерно, да са уверени. Напротив, увереността не се котираше. Увереността, да кажем българската дума, не се насърчаваше. Не беше модерно да си уверен. Не беше правилно да си уверен. Знаете ли, много силно впечатление ми беше направил, като започнах да се занимавам с житиен жанр, с житиета, с стара българска литература, като студентка в Търново. Силно впечатление ми направи, че житиеписеца, като преди да започне да пише житието, а той така ухулва себе си, колко е недостоен, колко е такъв, нали, така се обижда себе си. И чак тогава пристъпва този недостойния, дръзва да направи изложението и да напише житието или старата книжнина. Та и аз като тях бях усвоила този маниер, защото съм израснала в такова семейство, в което много се манипулираш с това да се излагаш. Това да не правиш, да не се излагаш, това да не правиш, да не се излагаш, така. И аз бях свикнала да живея с едно притеснение, че се излагам. Изглежда, много съм напреднала в това да се притеснявам, че се излагам, защото дори моите учители в това да не се излагам бяха почнали да ми се дразнят. Баща ми, например, беше почнал да се дразни на моята липса на самочувствие. Аз правя торти от много мъничка, може би от 2-3 клас. И вече в по-зряла възраст, когато пред повече хора сервирам торта, преди да съм я пробвала, и казвам, май се изложих. И притеснена, нали? И баща ми си реже парчето, хапва и казва, все така да се излагаш. Все така се излагаш. Иронично, защото му беше омръзнало, нали, да ме хвали, че правим много хубави торти, че са много вкусни, че нямам равна в това. Но мене толкова ми беше набито това, тая липса на самочувствие, че трябваше, не знам какви хвалебствени химни да ми пее някой, за да повярвам аз, че съм се справила добре. Само едно от тортата е вкусна, не ми стигаше. Помня дори, че като начинаеш адвокат, ако клиента само си плати хонорара и ми благодари, че съм му спечелила делото, на мен беше крайно недостатъчно. Трябваше много големи хвалебствия да чуя. Да дойдат с букетите, с подаръците, да ми звънят по няколко пъти, да ми благодарят той и роднините му, примерно, за да повярвам, че съм си свършила работата. Иначе не се чувствах удовлетворена. Това е, когато нямаш здрава самооценка. Приятели, самооценката е само 2 вида. Тя е здрава и нездрава. Няма такава вътрешна и външна самооценка. Тя е здрава и нездрава самооценка. Така, това, което искам да наблегна, е, че от една възраст натам
ние сме виновниците. Ние сме отговорни, тя да не е виновни. Затова имаме или нямаме самочувствие. Ние сме длъжни да изградим това свое себеусещане, което ни прави пълноценни и което ни кара да се чувстваме добре, когато сме естествени. Независимо какви сме. Много са техниките за работа с ниската самооценка. И много от тях са телесно ориентирани. Защото притеснението е свързано с свиване. А високото самочувствие, здравата самооценка е свързана с разширение. Не е случайно на хората, които имат добро себеусещане, телата, аурата е по-широка, по-голяма е аурата на хората, които имат добро себеусещане. Всякакви практики, свързани с нашето разширяване, са полезни, за да работите с ниската самооценка. За да работите не толкова с ниската самооценка, ами с притеснителността си. С свиването си. Разширяването на раменете, отпускането на тялото, да не се стягате, винаги да имате тук един портокал визуално под мишниците, да не сте стегнати под мишниците, да имате по един портокал. Тук се визуализирате, че имате един портокал и отпускате мишниците, отпускате гръдния кош. Да може въздуха да се движи свободно в дробовете ви. Аз, докато ви говоря от един ужасно неудобен диван, хлътвам в него и винаги в стремежа си да кажа нещо, аз се накланям напред и нарушавам точно тази стойка на доброто дишане. Но всяко едно свиване напред, по принцип, всяко едно свиване е свързано с притискане, с стесняване. Затова разгръщайте тялото си. Завземайте по-голяма територия, ако сте седнали на футьол, на стол. Разтваряйте ръцете си. Правете жестове на утвърждение. На камерата как да стане, няма да може да видите. Жестове на утвърждение, свързани на самоутвърждение, свързани с първичната природа на човека, на приматите. Знаете как, нали? Маркират пространството и показват, че са победили. Отварянето на ръцете нагоре, като към чаша, сякаш се стича изобилието в тази чаша. Не сякаш, ами то наистина се стича, ставаме канал на изобилието, на вселенското изобилие. Всякакви такива жестове на отваряне, отворена отпусната длан, отворени рамене, за вземане на повече пространство, по всякакъв начин. С ръцете, с краката, спускане краката напред. Всичко това допринася нашата енергетика да функционира добре, да протича кръвта, да се оросява цялото тяло равномерно, въздуха да се движи свободно в
дробовете, не възпрепятствам в дробовете и да имаме правилно, в момента ми е много смешно, че ви говоря за това, докато не мога да дишам, правилно, ритмично вдишване и издишване. Какво означава това, приятели? Много ви се извинявам. Така, какво означава ритмично вдишване и издишване? То е в основата на вашето добро себеусещане. Това означава, че ритмично вдишване и издишване означава, че вдишването и издишването да са еднакви по дължина. Когато вие вдишвате по-дълго, отколкото издишвате, вие нарушавате баланса в взаимодействието си с околния свят, защото вие взимате от околния свят повече и давате по-малко. Вдишването е взимането, издишването е даването. Необходимо е да бъдат еднакви. Да регулирате интервалите на вдишване и на издишване. И когато имате хармонично вдишване и издишване, вие приемате и отдавате на околния свят хармонично. Вие си взаимодействате с околния свят хармонично. Което е в основата на едно добро себеусещане. А доброто себеусещане е основата на доброто самочувствие. И така, не се гледайте през очите на околния свят, не се стремете да се харесате на другите, а се гледайте отвътре. Отговорни сте за това как взаимодействате с околния свят и какво самочувствие имате. Вие сте отговорни да постигнете това. Третото нещо, което искам да ви кажа е, че дори да изпитвате определени притеснения и неувереност, по-важно е какво давате на околния свят, а не как изглеждате на околния свят. Тоест, можете да продължавате да работите по един фантастичен, много красив начин своята работа, да практикувате своето хобби, въпреки че се притеснявате. Можете да правите най-прекрасните вкусни торти на света, както правя аз, въпреки че си мислите, че се излагате. Продължавайте да го правите. И какво от това? Отговорни сте, казахме, за това как взаимодействате с околния свят. И последното, което казахме и което ще ви свърши огромна работа, което много помага. То е да използвате тялото си като инструмент за по-добро себеусещане и позициониране в околния свят. Защото малко или много ние сме социални същества и за нас не е без значение как се позиционираме в околния свят. За да не сме свитички в психичен план, не трябва да сме свитички и в физически план. Трябва да сме разгърнати. Трябва да сме отворени. Трябва да сме открити. Защото чрез тялото стават най-бързите промени. Тръгнем ли чрез психиката, можем да дълбаем години наред. Цял живот да ходим по психолози, по психоаналитици, добре дошло, и да не постигнем желаната промяна. Но чрез тялото има много хубави телесно ориентирани практики. Можем да направим много. Така че използвайте езика на тялото, използвайте дишането, наблюдавайте циклите на вдишване и издишване, като се опитвате да ги регулирате чрез дихателни практики, за да може това нещо да допринесе
за вашето по-добро себеусещане. А когато имате добро себеусещане, няма как да нямате здраво самочувствие, здрава самооценка. Разделям се с вас. Казвам ви до нови срещи. Обичам ви. Обичайте се и вие. Чао, мили хора!